Здравейте, информатски и здравейте към аудиторията, която би желала да чуе моята реакция към последното разследване на господари на ефира. На първо място искам да подчертая, че аз съм зад компютъра си тук в София и по никакъв начин не съм влизала в физически досек с репортерът господари на ефира, така че моля ви се, ако някой припадне, умолявам ви, обърнете се към необходимите звена на бърза медицинска помощ, но бих желала да уточня, че няма да имам нищо общо с това, каквото и да се случи. Това, което искам да подчертая в момента, в който видях видеото, е, че в случая екипът на господари на ефира е направил една грешка и грешката се е държала по-скоро според мен на неинформираност, отколкото злоумишие, но искам да изясня какво всъщност се случва, когато изчезне едно лекарство, когато един протокол изтече и какво се случва тогава и защо аптеката не може да отпусне лекарства по здравна каса с изтекъл протокол, независимо, че изтеклият протокол не е по вина на пациента. Проблема, с който се обърна към нас футболната легенда Божидар Искрено Гибонов. Влади Василев пак е на линия. Много сериозно момче. То като диалог се получи. Привет, аз съм Влади Василев, скъпи приятели, намираме се в Стара Загора. До мен е радостта на народа Гиви Искренов, който ни потърси по не толкова радостен повод. Защо ни потърси? Жена ми има една много тежко заболяване. Има необходимост от една инжекция, казва се род, който всеки месец трябва да се пие. На първо място искам като медицинско лице, като магистър-фармацевт, като управител на аптека да дам искреното си съжаление и емпатия по случая. Знам какво е, когато жизнено лекарство липсва и не може да бъде отпуснато заради бумащина в здравна каса. И на мен това ми се е случвало, налагало ми се да платя от джоба си някои животоспасяващи лекарства на мои пациенти, които по една или друга грешка или неточност в протокола или в рецептите на НЗОК са се оказвали невалидни. Тогава просто съм прехвърляла въпросното лекарство от здравна каса на свободна продажба. Ние можем да направим това чисто софтуерно. Софтуера ни го позволява и след като прехвърлим от здравна каса към свободна, можем да го продадем на свободна. И аз продадох с касова бележка, с всичко лекарството на въпросната жена, която имаше нужда безкрайно много от това лекарство, беше онколекарство. И всъщност тя не го плати го аз от собствения си джоб. Но това не е решение на проблема с здравна каса. Имам това лекарство вече няколко години и аптеката, от която трябваше да го взема вчера, отидах и те ми казаха, че не може да ми дадат тази инжекция, защото е изтекал срока на протокола. Когато срокът на протокола изтече, всяка отпусната инжекция няма да бъде платена от НЗОК. Ние, аптеките, купуваме от официалните лицензирани складове лекарства по здравна каса, като това искам да бъде много ясно, това се случва с наши пари. Тоест, ние купуваме с аптечни ресурси лекарствата и НЗОК ни ги реимбурсира, дава парите за тях, след като ние сме ги отпуснали. Склада е закъснял. Те ни докарат на време и в един момент изтича протокола. Следващия отговор ми казва, там ние не можем да дадем, защото нямаме право. Вие нямате право, но жена ми има право на тази инжекция. Колко струва тази инжекция? Към 1600. Сега, реално, морално, жената има право на тази инжекция. Така е. Но
заради бумащината на НЗОК и заради изискванията на НЗОК, технически тя в момента няма право на тази инжекция. Тя трябва да намери нов протокол да й бъде издаден от НЗОК, за да може аптеката да й отпусне това лекарство. Мисля, че са много хора, които нуждаят от тази инжекция, която е много необходима за хора с такива увреждания. Какво е това отношение? Като момчето вчера му казах, че това не е моя вина, вината е в тях. Вината не е в тях. Вината не е в аптеката, ако под тях той разбира аптеката, тъй като със сигурност, ако са били особено редовни пациенти, винаги след като отпуснем едно лекарство по здравна каса, разумните фармацевти веднага го викаме от склада отново. Но понякога се случва така лекарства да изчезнат и лекарства изчезват в продължение на месеци. Искам да ви представя едно такова лекарство. Знам, че е по лекарско предписание, но щом така или иначе се говори за него, така или иначе няма как да не дам пример. Лекарството Зентел, което изчезва непрекъснато от складовете. Аз му викам Зен Неси, по простата причина, че до голяма степен той е като лохнеското чудовище. Много фармацевти са чували за него, но много малко го виждат, още по-малко го имат в аптеката си. Истината е, че е изключително трудно да се намерят някои лекарства на пазара и някои лекарства изчезват без обяснима причина от складовете. И те са голяма фирма, която имат собствен склад. И закъснете да ми кажа, че не мога да ми дадат последната инжекция. И аз мисля, че това е направено умишлено. Възможно ли е тази инжекция умишлено да не ви я дават с цел да бъде продадена след все пак тя е скъпа инжекция? Може, възможно, защото може би не съм само единствен аз. Може би други хора са били на същото моето положение, обаче няма какво да направят, защото те не могат да си позволят да си купят тази инжекция. Така, схемата аптеки да купуват лекарства по здравна каса и да не ги дават на пациенти, а да ги продават е реална, случва се и е наясно, напълно съм наясно, че това е една от причините да изчезват тези лекарства. Но в случая аптеката, както ще видите по-нататък, признава и е наясно, че тази инжекция е в тях, те я пазят и в момента, в който им се предостави валиден протокол, те ще отпуснат на този човек. И се отказват. Просто не искат да правят някакви разследвания, ако щеш, или да се обаждат на вас, за да потърсим каква е истината и защо не ми дадат инжекция. И нека да пустим въпросната аптека и да ги попитаме защо отказват да дадат въпросната инжекция. Аз това искам да чуя, да ми дадат носан отговор. Добър ден. Хубава аптека. Благодаря, господари на ефира. Вие ли сте управител? Да. Идваме по един наболял проблем. Така. Наболял е. Здравейте, господин. Здравейте. Господин Искренов, познавате ли? Причина да ми дадат инжекция и да викам каквото искам. Да, така е. Защо не дават? Това е малко грубо. Нали? Идете при когото искате. Според мен, единствената грешка на управителя на аптеката в случая е, че той не е обяснил за какво става дума точно и че не е дал обещанието си, че с валиден протокол човека ще може да си вземе лекарството, ще си вземе инжекцията. Според мен става дума за малко недобра комуникация между фармацевта и пациента, което е до голяма степен продиктувано и от нашата фрустрация с здравна каса. Сега, тъй като искам малко да обмисля допълнително въпроса, ще направя малко почивка и ще го видите останалото в втора част.